Когато говорим за биодинамично земеделие, целта е същата както биологичното земеделие. Да произведеме екологично чиста продукция. А това означава на простичко казано, във всеки един плод, който ние използваме за храна, да няма остатъчни вещества, вредни за хората и живота. Вижте колко е просто, всичко е ясно. Значи на нас такъв плод ни трябва. Не след като сме го купили от някъде или сме го произвели, да почваме да го чистим чрез измиване, чрез други манипулации. Да си го произведем чист, да се откъсне от градината и да се доползваме за храна. Особено за децата от това по-добро няма. Това е целта, основната цел. Като динамичното земеделие, динамичните методи и средства ни помагат да намалиме производствените разходи, казано на икономически. По-малко работа с по-добър резултат. Да не купаеме толкова много, да не пръскаме толкова много, да не купуваме скъпи препарати, да използваме естествените неща. Да си гледаме растения, от които може да си получим нещата, които си трябва. Вчера ви казах да купивате и черен момент. Ако сме пуснали, значи практиката е много проста. 1 кг сурова маса, режете, надробявате, слагате в 10 литра вода, чиста вода обаче, или от извора, или от дъждовна, или снежна, и бъркате известно време. Ако използвате тази отвара само за един ден, 24 часа, това се казва тоник. Суров, студен излив. С него се пръска срещу въжка. Ако забележите по младите клонки, още сега пред април, пръскате с него няколко пъти. Безвреден е препарата, но помага. Образува върху листата, покривате и черния оман. Един филм, който предпазва и не позволява на въшката да смуче сок. И тя или умира, или бяга. Ако предстои този разтвор 10, 12, 14 дни, зависи от времето, се получава течен ток с отлични качества. Казах вчера, лошо мирише, затова правете го в градината или по-далече от къщи. Бъркате, то почва да кипи, да ври, ферментира, отделяте го, може да го ползвате цял месец, затворен в шишета. Течният ток обаче се разтваря, той е много силен. Разтваря се вода и се полива или се пръскат растенията. Служи като листен подхранващ материал за растенията или с него се полива директно под корен. Когато разсаждате доматите, сега април месец вече е това време, цялата косичка с растението може да натопите в такъв разтвор за известно време, след това да го извадите, да го отцевите и съдите вече на постоянно място. И след 3-4 дни, когато растението видите, че то вече укрепва и не векне, поливате допълнително от този течен ток. Отлични резултати. Отлично. Даже попържда и някои подземни вредители от типа на нематоди. Така използваме. Затова в градината аз казах трябва да имаме всичко, което ни е нужно. Така. Да.